старши треньорът Костадин Ангелов на пресконференцията. Той е категоричен. Да, ние с пресконференцията ще продължим след малко. Добре. Добре, Чудомире, благодаря ти много. Ще чуем цялата пресконференция, тъй като тя общо взето е доста кратичка, но най-важните неща попадат в репортажа. Сега наблюдаваме сцени от почивката, когато феновете на Локомотив Пловдив, доколкото разбираме, не са доволни от това, че има само една тоалетна вътре в сектора за гости и съответно тръгват на някъде другаде, но там вече ги среща полицията. И имаме връзка с генералния секретар на пловдивчани Атанас Узунов. Господин Узунов, здравейте! Здравейте! Говорихме за завръщането на феновете в четвъртък на официалната пресконференция. Вие и по принцип цялото ръководство на Локомотив беше доволно, че така крайните ултраси, които бойкотираха по един или друг начин мачовете на Локомотив, вече се завръщат. Но явно на тях тези мачове са им липсвали, тъй като днеска бяха така малко по-превъзбудени, отколкото трябва. И определено, Кирчо, имаш точно моето мнение. Аз им благодаря за това, че подкрепиха отбора, за това, че дараха дума, че ще бъдат на мача с Видима, за това, че